Да кажа защо реших да се включа. Защо решихме да направя клипа? Защото чухме Симеон Караколев, председателя на НОКА, да не нарича живите мъртъвци. Така, тук да ви прилича на мъртъвци. Да има мъртъвци. И не виждам аз. Ние сме живи хора, живи сме, животните са ни живи и здрави. И да кажа на Симеон, сега това току-що се е родил. Сега преди мъничко. Его. Покажи му на то, лъжец! Ето. Идна тук да ми изпусва, защо не дойде да каже на мене? Това е току-що родено. Дъжд, кал, мизерия, овчарлъка е труден. При мен едно момче дойде, Диан. Диан дойде на доброволно да помага. Диане, лесна ли е нашата работа? Хич не е лесно да почнем, да е много. Харесва ли ти тук при нас? Колко дена си вече? Ами вече към седмица някъде. И с какви впечатления оставаш от тази работа? Харесва днеска? Прибирали ли сме се? Не, изобщо даже не сме. Яли ли сме? Не, изобщо не сме яли. И от сутринта какво сме? Пихме по едно кафе и тръгнахме. Да. Кажи на депутатите да Така ли е? Така е. И на Караколев, на измамника. И тук не е за всеки това нещо, който, примерно, аз съм твърдо за Байер Рибан. Тази работа е много сериозна, много отговорна даже. Така.